По принцип, аз харесвам идеята за обединена Европа, чрез запазване на държавите, т.е. глобализиращият модел, който налага Европейския съюз, налага един негативен ефект върху отделните народи, което спомага, както казах, за въздигането на крайната десница. Именно заради този факт аз не виждам нищо лошо в това да има свободен обмен на хора в държавите, свободен поток на хора, но тази централизация, която се налага от структурите на Европейския съюз, не ми харесва, тъй като България за 45 години видя именно подобно нещо. Загубата на част от свободата на страната за сметка на един глобален брат, който решава вместо нас. Мен това не ми харесва и смятам, че пътят на Европа трябва да е към една свободна Европа, в която наистина да има хармония и мир, което е най-важното, но да се премахне тази форма на централизъм.